Здравейте! Аз съм доктор Илия Виволарски, патолог към Медицинския университет Пловдив. В това видео ще ви представя информация за ревматизма. Какви са причините за това заболяване, неговите симптоми и лечение. Ревматизмът представлява инфекциозно-алергично заболяване, което се причинява от бактерии, наречен бета-хемолитичен стрептокок от група А. Бактериалната инфекция с този микроорганизъм води до развитие на гнойна ангина. Когато такава гнойна ангина продължи дълго време, тя може да се усложни с ревматизъм. Не всяка гнойна ангина се последва от ревматизъм, а само продължителната и недобре лекувана ангина, причинена от бета-хемолитичен стрептокок от група А. Защо точно този микроорганизъм е причина за ревматизма? След като обикновената възпалителна реакция не може да се справи с даден бактерии, тогава се намесва имунната система. В борбата с стрептокока започва производството на антитела от плазмоцитите. Тези клетки представляват активирани бели лимфоцити и те произвеждат голямо количество антитела, насочени срещу стрептокока в гърлото. Антителата, образувани в лимфоидните органи, се придвижват чрез кръвния ток и минават през всички тъкани на тялото, за да търсят и унищожат причинителя на възпалението. Точно този микроб притежава белтъци в мембраната, които наподобяват тези на човешките клетки. Така, например, М-протеина на стрептокока е почти еднакъв с белтъка миозин от мускулните клетки на човека. Хиалуронатната капсула на стрептокока е идентична по строеж и състав с човешката хиалуронова киселина, която присъства навсякъде в организма като основна съставка на съединителната тъкан. Това сходство обърква антителата и те не са в състояние да разграничат стрептококите от клетките на нормалната тъкан. Така те, освен стрептококите в гърлото, започват да разрушават и нормални клетки на човешкото тяло. Тези кръстосано реагиращи антитела могат да се открият в кръвния серум на пациентите. Органи мишени на антителата при ревматизъм са сърцето, ставите, нервната система и кожата. Най-голяма диагностична стойност има ставното засягане, но то не оставя трайни увреждания. За сметка на това, засягането на сърцето може да инвалидизира пациента за цял живот. Оттам идва и метафората ревматизмът ближи ставите и хапи сърцето. Уврежданията на сърцето ангажират и трите слоя на сърдечната стена. Външната обвивка, перикарда, се засяга под формата на остро фибринозно възпаление перикардит. Повърхността на сърцето се покрива с белезникав налеп, който може да се източи на нишки и сърцето да добие ресничест вид. Ангажирането на миокарда, сърдечния мускул от възпалителния процес, води до развитието на ревматизмален миокардит. Типичната морфологична картина се представя от огнищна грануломатозна възпалителна реакция в сърдечния мускул, която може да доведе до развитие на сърдечна недостатъчност в острия стадий на заболяването. Засягането на вътрешната обвивка на сърцето, ендокарда и клапните платна протича през няколко фази. Първи стадий – начален ендокардит. Клапните платна са оточни, набъбнали с разрехавяване на стромата и промяна на основното вещество на съединителната тъкан. Втори стадий – верокозен или брадавицовиден ендокардит. Струята на кръвния ток, която преминава през сърдечните кухини, е най-силна в центъра на клапния отвор. Там се намират ръбовете на клапните платна, които вече са увредени при началния стадий на ревматичното възпаление. Клетките на ръбовете на платната биват излющени механично от кръвния ток. Това води до активиране на системата на кръвосъсирване и на мястото на отпадналите ендотелни клетки се образуват тромботични наслоения, които изглеждат като брадавички по ръбовете на клапните платна. Трети стадий – фиброзен ендокардит. Разрастването на съединителна тъкан в клапните платна, като изход от възпалителния процес, води до деформация на клапите и развитието на сърдечни пороци. Клапните пороци при ревматизъм най-често ангажират митралната клапа и на второ място аортната клапа. В зависимост от начина на деформация на клапните платна се формират два основни типа пороци – стеноза и инсуфициенция. Стенозата представлява стеснение на клапния отвор поради срасване на съседни клапни платна. Това стеснение не позволява
постъпването на достатъчно количество кръв в съответната сърдечна половина. Инсуфициенцията се изразява в недостатъчно плътно затваряне на клапните платна, което позволява връщане на кръвта в съседната сърдечна кухина. Четвърти стадий – възвръщащ се ендокардит. Ако последва нов пристъп на ревматизъм и процесът се повтори от начало върху вече деформирано клапно платно, това задълбочава и утежнява сформирания клапен порок. Клапните пороци при ревматизъм нарушават трайно нормалната циркулация на кръвта в тялото, което влече след себе си редица осложнения в други органи и системи и дава дълготрайни последици върху здравето. Засягането на ставите при ревматизъм е под формата на мигриращ полиартрит. Увреждат се големите стави – колявна, глезенна, лакътна. Засегнатата става е оточна, зачервена и силно болезнена. След 2-3 седмици симптомите отзвучават, ставата се възстановява и възпалението се прехвърля върху друга става. Затова артритът се нарича мигриращ. Кожните прояви при ревматизъм са под формата на розово-червени петна, пръснати по тялото, особено около пъпа, подкожни възли и червено-сини петна, болезнени при натиск, разположени обикновено по подбедриците. Засягането на нервна система, хореа минор, се развива като късна проява на ревматизма и се изразява в неконтролирани движения на ръцете и проява на несръчност у децата. Те разсипват храната, изпускат съдове, започват да пишат грозно. Симптомите на започващ ревматизъм винаги се развиват от 2 до 4 седмици след гнойна ангина. Това е времето, необходимо на имунната система да образува и натрупа достатъчно количество антитела в кръвта. Тези симптоми са повишаване на температурата, главоболие, изпотяване, сърцебиене, оток и болки в големите стави, които мигрират от става на става. Когато такива симптоми се появят след наскоро прекарана гнойна ангина, трябва да се направи кръвно изследване, за да се изключи ревматизъм. Ревматизмът може да се развие и незабелязано подмолно. Единствената му проява може да бъде общо неразположение и субфебрилна температура 37,2-37,4 градуса. Други скрити прояви биха могли да бъдат подкожни ревматизмални възли и червени петна по кожата. Засягането на нервната система също може да даде симптоматика с ценна диагностична стойност. Промяната в почерка на ученик може да бъде белег на начеващ ревматизъм. За предпазване от ревматизъм е най-важно своевременното и правилно лечение на гнойните възпалителни процеси в устната кухина и гърлото. Гнойните ангини се лекуват с антибиотици, но предписани от лекар. Самолечението е също толкова опасно, колкото и липсата на лечение. След приключване на курса с антибиотична терапия е редно да се направи контролен преглед, за да се види дали гнойната ангина оздравява. Решението за премахване на сливиците трябва добре да се обмисли, защото те не са излишен орган. Когато това се налага, то следва да се прави под антибиотична закрила. Същото важи и при вадене на зъби. Ако видеото ви е било полезно, можете да ни подкрепите, като го харесате през Facebook бутона горе. Поздрави от екипа на здраве-bg.eu. Благодаря.